Благотворителен базар в подкрепа на учениците в село Хитрино организираха учениците от трето основно училище Димитър Талев в Благоевград. Събраните средства ще отидат за училището в село Хитрино, което пострада след трагедията с взривената цистерна. Това е трагедия и няма друг начин да бъдем съпричастни, освен с това, което можем да направим и ние. Коледният базар беше открит в 12:30 часа днес в сградата на учебното заведение. Присъстваха всички преподаватели, ученици, както и много родители. Децата подредиха на щандовете своите изделия – сурвачки, сувенири и сладкиши, които са направили сами или с помощта на своите родители. Трябва да помагаме заради влака там, който беше от цистерните. Заради цистерните, добре, че не са гръмнали. И да, трябва да помогнем да съберем пари. Аз съм направила кърпичка, където там е изработена луна. Баба ми го даде от нейния шкаф. Защото е хубаво да помагаме на хората, които имат нужда от това. Благотворителният базар ще работи до края на учебната седмица, а събраните средства ще бъдат преведени по сметката на училището в село Хитрино.